евра и долари. Мадонна без Кукубен, Аицето Стоичков президент. Кардашиян в леглото ми ме моли да изложа автографа ми. И точно да, и кажа да, и мамка му задури на алармата. Винаги си лъгал, но отказвах да повярвам в това. Всичко хубаво, което си ми казвал, е било поредната лъжа. А ти помисли, че завинаги съм твоя. Не усети как изгуби ме. Сега не чакай